в последните години все повече се така утвърждава идеята, че началото на Дунавска България или на Балканска България, което може би е по-точно да кажем, е свързано както с Парух, така и с неговия брат Кубер. Това, разбира се, се дължи на натрупванията в самата наука, на допълнителното оглеждане на обстоятелства, на критични издания, на паметници. Разбира се, на старите учени е известно заселването на куберовите българи на Балканите, но те го смятат за нещо твърде мимолетно и не толкова значимо като историческа реалност. В интерес на истината обаче, когато така се запознаем основно с текстовете на съответното чудо на свети Димитър Солунски, където се разказва за това заселване, на някои по-късни паметници, включително до времето на цар Петър, когато има бунт на неговия брат Михаил, в което участват някакви българи скити пак от този район, т.е. българи, които обаче не са съвсем идентични с българите от Аспарух, се вижда всъщност, че началото на Балканска България се дължи на двама брата, на Аспарух и на Кубер. Разбира се, Аспарух доминира във всяко едно отношение, но независимо от това, Куберова България ни най-малко не бива да бъде пренебрегвана и така и омаловажавана. Става дума за още една българска държава на Балканите. Колкото и странно да изглежда, началото на нашата държавност на Балканския полуостров, въобще в тази част на Европа, е свързано с две държави, с два държавни центъра. Каква е причината за по-малката известност на Куберова България? Това е, разбира се, отсъствието на сведения. Нали, сведенията са много по-малко, отколкото за Аспарухова България. Археологическите проучвания обаче на територията на днешна Вардарска Македония, пък и в по-южна посока на територията днес на Гърция, на Албания, показват, че всъщност на тая територия основното население са именно древните българи, българите на Кубер, а че славяните, примерно, за които се смяташ, че масово присъствали, са почти отсъстват. Фактически славянизирането, ако може така да се използва един такъв термин на тази част на българската етнокултурна територия, започва след времето на присъединяването и към България. Не случайно, както предполага примерно колегата Георги Николов, при Пресиан се използва формулата архонт на многото българи. Тоест, нали, ставало е умножаване на държавата. Може би, всъщност, освен чисто така числов, как да кажа, израз, това има и много по-висша такава някаква идейна сакция, че той всъщност вече е владетел на всички българи на Балканите. Историята на Куберова България все пак може да бъде реконструирана, макар и така, независимо от малкото сведение. Групата български племена, които са били предвождани от Кубер, който, ако се доверим така на някои предположения, е петия син на Кубрат и съответно по-малък брат на Аспарух. Тази група се заселва на територията на Аварския каганат. Това показва, че, както говорихме и до сега, че в Кубратова България, независимо от процесите на централизация, все пак не всичко е било напълно хомогенно и че за разлика от Аспарух, който воюва с аварите, неговия по-малък брат отива на аварска територия. Това, разбира се, може би се дължи на различното време, в което двете групи са поели, нали, тази своя миграция, на някакви други обстоятелства. Племената на Кубер се заселват на практика в днешна Воеводина. Техният център е античният Сирмиум или българския Срем или днешната Сремска Митровица. Един много голям център, между другото, и на Римската империя, център на войнишките императори. Фактически тая територия, Аварския каган, я поверява на Кубер и там, освен неговите българи, живеят и много от така наречени сирмисияни. Всъщност става дума за потомци на балкански жители, в основата си потомци на траките, които са отвеждани като пленници от аварите, заселвани са по южната периферия на тяхната основна територия, която е в днешна Унгария. Те запазват своята християнска религия, запазват явно и своите връзки с Солунския район, откъдето основно произлизат те от днешна Македония, казвам най-общо. И фактически тук известно време Кубер управлява като васал на Кагана.
Другото нещо, което не бива да пропускаме, е, че във връзка и с това за християнската религия при династията Дулу. Виждаме, че именно на Кубер са поверени християни. Нали, това показва, че дори той да не е бил християнин, както и за Аспарух не може да кажем със сигурност, очевидно е, че българският владетелски род има някакво, така, някакво отношение към християнството, става дума положително, и самите християни явно възприемат да имат подобни владетели. Как става това преселване и кога се получава към днешна Македония? Нещо, което е изключително неприятно на македонските историци, тъй като се оказва, че в основата на средновековния народ в този район са отново българи и славяни. И то най-вече българи, прабългари, нали казано по друг начин. Някои от по-старите автори датираха това преселване по-рано, други го поставяха в по-късно, но след така основното критично издание на Чудесата на Свети Димитър Солунски от френския византолог Подо Люмерл, се вижда, че то става заедно с Пърдох, някъде около 680 година. Сега, разбира се, може да се гадае дали това не е някакъв координиран удар на двамата братя, дали това не е някаква друга комбинация. Ние днес обаче не можем нищо да кажем категорично, тъй като нямаме достатъчно данни. Нямаме данни обаче и да отричаме, че двете групи са поддържали връзки помежду си. Очевидно, те са имали своите връзки. Имат ги по времето на Тервел. Не случайно Тервел в най-стария надпис под Мадърския конник говори за своите чичовци в Солунско. Тоест, това потвърждава, че хората на Кубер са чичовите му хора, т.е. неговите роднини. Това също така дава до някъде отговори на въпроса дали Кубер е брат на Аспарух или е някакъв друг български вожд. Тъй като на базата на днешните ни познания някои учени приемат, че има трима синове на Кубер, други приемат, че са петима синове. Виждаме, че са петима. Очевидно се потвърждава и от самия Тервел, който е племенник на Кубер. Куберовите българи се заселват на тази нова земя, според мен, в съгласие с Византия. Нали? Много често се приема, че те са нахлули, че Византия е била изненада. Аз не приемам такава позиция за възможна и за правдоподобна. Виждаме, че сирмесяните са поддържали връзки с Византия, имали са планове да избягат и, както се казва в самото чудо на Свети Димитър, те убедили своя архонт Кубер да ги предложи, т.е. да ги води в това преселение. Така че, за разлика от Аспарух, който вива с Византия, Кубер на практика по-скоро в този период е съюзник на Византия. Резултатите обаче, независимо от тези малки или големи различия, са сходни. Появяват се два български държавни центъра, един е в днешна Добруджа, другия е в днешна Македония. И не случайно, векове по-късно, когато източната част понася тежък удар от страна на древните руси, на Светослав и на Византия, другият център, който продължава държавността, е Самуиловата територия, т.е. територията на комитополите, които са именно в този друг център. Между другото, като погледнем така в обратна ретроспекция аристокрацията на България по време на Самуил, отново виждаме маса древни български имена, обикновено с иранска етимология, като Кракра, Ивац, Сермон, Елемак. Нали? Тези хора не са със славянски имена и това е факт. Самата династия, в нея е името Персиан, нали? Което е, или Пресиан, което е името на българския владетел, който е обединил двете държави, реално погледнато. Намираме се в центъра на цитаделата или това е укрепеният жилищен дворец на българските владетели в най-ранната столица на българите – Плиска. Укрепеният дворец е защитен с една стена, която е изградена от квадри и тухли и представлява малка крепост. От юг виждате централният вход, който свързва жилищното пространство с представителната част на дворцовия център, с дворцовия площад и разположените там сгради на храма езическия и на представителните дворци. Вътре в рамките на това укрепено пространство с площ от около 10 декара се разполагат
сгради, които са свързани с бита на българското владетелско семейство. Жилищният дворец, известен на по-старите изследователи и на публиката като Малък дворец, ето тези долепени до северната стена на комплекса две сгради, които са, евентуално са били свързани на вторият етаж. Западно от жилищния дворец, в северо-западния ъгъл на цитаделата, се разполагат цяла серия от сгради, които са свързани с хигиенно-битовите нужди на владетелското семейство. Това са бани, водохранилище, водопроводно-канализационна мрежа. А в югоизточната част, ето тези верижни постройки, които са били свързани също с обслужване на бита на владетелското стопанство. В средна, централната част на цитаделата можете да видите останките от така нареченият малък езически храм. Това е езическият храм, който е с типичен за този тип сгради план на два вписани един в друг правоъгълника. Същите такива сгради, открити в Преслав, в Дръстър, в Мадара, общо 7 на брой вече, доказват, че някъде във втората четвърт на 9 век, започвайки от столицата Плиска, започва строителство на такива храмове. След християнизацията, след 864 година, този храм е бил заличен изцяло от площа на цитаделата и в северо-западния ъгъл, в непосредствена близост с жилищния дворец, се изгражда така наречената малка дворцова църква. Или това е така наречената капела палатина, както я наричат. Това е един параклис, в който се е бил изграден специално за нуждите на владетелското семейство. Това е една малка кръстокуполна в план църква с много луксозно оформление. И сега можете да видите две от колоните, които са поддържали нейния купол. Можете да забележите, че те са от една особена порода камък, наричана зелена бреша, конгломерат. Същата такава порода има колоната на двореца в Преслав. Църквата е била с изключително луксозно оформление, с мраморна облицовка на стените в долната този час и вероятно са прави тези изследователи, които считат, че тя е най-рано изградената в България кръстокуполна църква, като един особен жест от страна на византийския император към новопокръстения български княз Борис Михаил. Между Куберова и Аспарухова в България имало връзки, но да смятаме, че имало пълна хармония, ще сгрешим. Може да се спори с тази война от 688 година, която водят българите с Византия, до каква степен тя е водена от Аспарух и дали не е водена пък от Кубер, тъй като византийците говорят за българи. Това дава основание да се смята, че всъщност в някакъв момент двете държави са били общо взето единни, че всъщност те повтарят тази традиция стара на две крила, ляво и дясно. Нали, като лявото крило е по-значимото и това е безспорно Аспарух. По времето на Тервел, когато Тервел така прави една сериозна намеса в византийските вътрешни работи и възстановява на престола Юстиниан II, той търси съюз със своите чичовци. Те обаче отказват. Те не вярват на Юстиниан, тъй като в тая война от 688 са понесли удар от Византия. Но в по-късната ситуация, когато пък Лъв III и Савър или Лъв III сириец преговаря с Тервел, отначало българите подкрепят един бунт срещу него, после явно куберовите българи се съгласяват с Тервел. Още от самото начало явно така по-старшата е Аспарухова България. В по-късните времена ние нямаме представа как са се развивали нещата, но не е случайен плана на Телерик да присъедини Берзития към България. Нали, това е един изненадващ на пръв поглед проект, че във времето дори на най-голямата криза в 774 година
Плисковския владетел иска да присъедини Берзития, т.е. стояна на днешното Охридско езеро и на Битоля, нали, на централна част на историко-географската област Македония. Дали да пресели, както някои го тълкуват, или да присъедини, може да се спори, но факт е, че владетелите в Плиска не са забравили, че имат свои сънародници в тази част на Балканите и че очевидно връзки между двете групи съществуват. Разбира се, групата на Кубер е била по-слаба. Тя е била принудена да признава известна зависимост към Византия. Тя има един доста сериозен провал в около 695 година, когато Кубер, заедно със своя приближен Мавър, така се казва този човек, неговата дясна ръка, може би негов Кавхан или Чергубоил, може само да гадаем, се опитват да превземат Солун. Това е една много дръзка операция. Много сермисияни, т.е. тези ромейски потомци или по-скоро тракийски потомци, нали, на древните траки, почват да бягат от новата територия в Солун. Българската върхушка, начало с самия Кубер, решава да използва тая ситуация, за да превземе Солун. И наистина Мавър в съгласие с Кубер отива в Солун, започва да събира войски около себе си. В един момент е по-силен от местния гарнизон на Солун. Разбира се, византийският шпионаж разкрива тази афера. Идва флотата начало с Патриция Сисини и това поставя всъщност Мавър в слаба позиция. Българите на Мавър обаче не са наказани, напротив, те са преселени в Родопите. И не случайно в различни райони на Родопите има и така и следи от присъствие на древни българи. Има и някои запазени традиции, даже в етнографски материали. Има и някои писмени сведения за връзките на тази група. Тоест виждаме, че Византия волю-неволю разселва тази група допълнително и тя очертава до голяма степен и нашето етнокултурно присъствие в средновековието. Примерно един топоним като Туховище, Благоевградско, ми той напълно съвпада с древното име на Поморие или на Ахел, Тутхон или Тухон. Нали, една от така най-силните точки на присъствие на българската държава в тези векове в Южното Черноморие, именно днешното Поморие. Виждаме името Туховище. Разбира се, има и други следи, които те са достатъчно така известни на специалистите, на широката публика не са известни. Така че крайно време в нашите учебници по история, в нашите представи да се говори за така едно начало до някъде така по-различно от традиционната ни представа за ролята на Аспарух, но и на неговия брат Кубер. И това всъщност дава, както виждаме, архитектониката, въобще конструкцията на българската средновековна държава, нейните най-населени, най-развити райони са Североизточна България и Македония. Не случайно княз Борис Михаил изпраща отначало Климент, после Наум в тази част на Котмичевица, нали, на тази земя, както тогава Македония се казва на Одринска Тракия в средновековието, не на днешна Македония. И всъщност виждаме, че когато Източна България пострадва в времето на големи катаклизми, военни и други, всъщност така втория център поема главната роля. Това е, разбира се, олицетворението, най-голямото е цар Самуил. Но и във времето на Второто българско царство, дори в българския превод и адаптация на Манасиевата хроника, виждаме долната земя Охридска и респективно горната земя Търновска. Тоест това съзнание, че България има два големи центъра, разбира се, това не изключва и Тракия, не изключва и Поморавието и други райони, но че нейните основни държавни огнища са днешна Добруджа и Североизточна България и другото е Вардарска Македония. Друг един спорен въпрос, който беше много силно експлоатиран от комунистите във връзка с грандоманските юбилеи, които се направиха през началото на 80-те години. Това е въпросът за началната година на създаването на българската държава. Именно през края на 70-те, началото на 80-те години се наложи тезата за това, че 681 година
е начална година на българската държава. Защото тогава комунистическият режим се подготви за тези всенародни празненства. Как стои въпросът с 681 година? Понеже в историографията се виждаха противоречията между научните факти и хронологията, тогава се прие една малко странна теза, че юридически българската държава била призната от Византийската империя с мирния договор от 681 година, а фактически тя била създадена с успешната война и нахлуването на Аспарух на юг от Дунава и превземането на териториите чак до Стара планина и, както вече ви показах, до Лом и Хайредин. Като източната граница е най-ясна, това е Черно море. Разбира се, никакво признаване няма от 681 година. Не случайно колегите подчертаха, че през 681 година има само примирие между България и Византия. Защото това примирие е необходимо повече на ромеите, отколкото на Аспарух. И малко след това, пише Теофан с огорчение, войната се разпространила в Тракия. Т.е. българите започнали да нахлуват редовно на юг от Стара планина и буквално казано, това дава вероятност българската граница малко след създаването на Дунавска България да е била изместена по-наюг, по граничният окоп Еркисията, който се датира обикновено по-късно, но виждаме, че този район между Еркисията и Стара планина е традиционният район на конфликтите, на челните сблъсъци между българските и византийските армии повече от 100 години. Кога тогава е истинското признаване на българската държава? Всичко това става съобразно византийската държавно-политическа идеология. И колегите Павлов и Кънев добре описват изискванията една държава да бъде призната и включена в семейството на владетелите и на народите, начало с византийския император. Това е все едно днес, когато един наш министър-председател отиде в Америка и американският президент го потупа по рамото, той получава санкция за това, че е приятел на Америка, че Америка застава зад интересите на България и така нататък. Така е било и в онази епоха. Но Византия, както и Америка, си имат изисквания. Първо, Византия иска владетеля да се покръсти. Второ, като знак за покръстването, обикновено той бива провъзгласяван за някакъв роднина, в кавички, недействителен, а по-скоро духовен роднина на византийския император. На трето място, удостояват го с някаква титла. В случая знаем, че и войчето на Кубрат, самият Кубрат са били удостоявани с титлата Патрики, това е в гръцкото произношение, на латинското е Патрици, а Тервел дори получава и титлата Кесар, която е много по-више стояща от титлата Патрици в ранговата стълбица на чиновете и службите в византийския дворец. Плюс това задължително е Византия плаща данък в кавички. И обикновено ние българите сме свикнали да се гордеем с това, че империята не е плащала данък. Трябва да кажа, че смисълът на този данък е малко по-различен. Българите го схващали като годишно плащане, поне за 7-то столетие говоря, докато империята го сметала за необходим разход, подкуп, с който се привличали на нейна страна като съюзници различни варварски владетели, независимо от това, че те идеологически били санкционирани от империята и от Константинопол. Така че не стойността на плащанията, а символиката
е важна в случая. И това особено ярко си личи по времето на Тервел, когато той получава и червени кожи, и скъпи дрехи, тъй като червеният цвят е бил привилегия само на императорското семейство. Тоест той става символично член на това императорско семейство. Що се отнася до другите, частно научните спорни въпроси? Там нещата са много дълги и не бива да се спекулира с тях. Те представляват по-скоро интерес за научната общност, отколкото за широката и любознателна публика или общественост. Но само ще ги очертая. Както каза и колегата Пов, какво е това Онгала и къде се е намирал той? Ето ви един много странен проблем, но и той до ден днешен не е намерил задоволително решение. Второ, в текста на Теофан се казва така за българите. И когато стигнали до тъй наречената Варна, близо до Десос, те и като видяли, че мястото е добре защитено и така нататък, там се установили. Значи, имаме две названия. Едното е Одесос, това е античното име на днешния град Варна, но е паралелно с него виждаме Варна близо до Одесос. Значи Варна не е идентична с Одесос, но какво представлява тази Варна? Тук вече разминаванията са тотални, но аз не смятам, че наличието на такива дискусионни и спорни въпроси е недостатък. Напротив, в спора се ражда истината.